Айде, сега. Айде. Пей, бе, пей. Роден ден е денот, айде. Роден ден е денот, че го чекаме цела година. Айде, Иване, кажи, изпей. Како беше, бе? Айде, не ти кажи. Детето се мие, със сапан се трие, баща, пътака трябва, детето се снима, самката я взема, баща, пътака трябва, детето вязва за училище стазва, баща, пътака трябва, пътака трябва. Добре, не, реков надо му не. Айде ти да научи еднаш роден ден изпева. Роден ден е донучека, чекам брук, буда деличу. Сега дупе, дули дуп, всяки виж. Айде изпея тата од ова. Чекай, изпея од Анштайните. Како беше? Роден ден е ден. Або од Анштайните. Како беше? Оди ме на пацо, милената ракета Сега ти продължи. Дикаго. Сега да ти кажа. Не, продължи планетата, айде. Първата планета е близо до Слънцето. Мекуре броят. Мекуре броят ден. После следи Венера. За брой два. Брой два. Нашата планета е брой 100. Тане, која е нашата планета? Абе, доста него тебе, дај то. Потоа е брой 4 и Юпитер е брой 5. Малце на тетовски го кажеш, Юпитер? А? Сатурн е брой 6. Сатурн е брой 6. Уран е брой 7. Нептун е брой 8. И после на Плутон брой... Кој брой? 100. Не 100. 9. 7, да. 7. 9. 9. После на е Плутон брой 9. Тоа не е напред на фаца на камерата. Фаца. Вака си. Дай ти да Йо! Ай, тата сега да видим кака сме се снимали. Айде, се губиме. Нашата планета е брой 10. Ава, која песна? От формулите от Einstein. Да. Стракната е! Айде, кажете чао на камерата. Чао! Чао, камеро! Чао! Чао, камеро, ей!